Здравейте хора, днес се завръщам с трайното Launch Challenge. Днес пак ще реагирам на трайното Launch Challenge. Пак ще правя предизвикателство, затова не се смея. Ами, кое видео да избера? Направо почвам с това, защото не искам да се бави много време. Отворих без да исках някакво друго. Кое да пусна? Айде да е някакво много смешно, защото миналото пак беше смешно, но не толкова. В смисъл, да, за някои неща, да, но две неща бяха смешни. Добре, второто видео, което ще гледаме, второто трайното Launch Challenge ще гледаме ето това. Do it. Така може би е добре. Ако много силно се чува звука, за това се извинявам. Също. Това сигурно е хубаво. Сигурно така е добре звука, май. Вау, какъв... What the fuck, does he... Помага. Яко се прави обаче. Първо разсмиване. Вау, този е... Вау, това е супер яко. Но и супер болезнен. Holy shit! То как падна на топчат на едно нещо. Това беше толкова нещо, колкото болезнено. Помням си така, като малко и ми беше много. Същия начин паднах на люлка, като преди малкото, което гледах. Същия начин като малко паднах. Намаля малко още звука, защото от самата програма за снимане се чува много силно. Какво ще пратим? Майко. Това те може тази бомба да му откъсне ръцете. Затова препоръчвам по-добре да не го правите, защото ми е гърмял много близо до мене пиратка. Много близо. До краката ми точно. И знам какво е. Не може да ви смисъл. Ако е до краката ви, нищо не мога да направи. Мога леко да ви, как да ви го кажа. Леко ще ви проглуши ушите за малко. Обаче пък мога да ви направя рана на кръка. В смисъл на мен не ми беше много близо. Пиратката до мен, ами малко по-далеч, отколкото си мислите. Добре, няма да говоря, защото само бърборя ми не гледам. Вау, това беше перфектно скокче. Добре, и тази ще падне. Bummer. Няма да казвам колко пъти съм се разсмяла и просто ще гледам. И ако се разсмея, значи... знаете. Ще го синя малко. Човек, защо не си залепиш камерата? Точно не си я завръш в устата. Повече ще се вижда небето.
Казвам ти. Добре, този играе... Когато се опита да направи 360. А той е някакъв дебелак, който ще пробва да се нависи на този лъст и само ще пропадне. То всеки американец е дебел, няма американец, който да не е дебел. Ей, така става. Трябва малко да свалиш килограми. Това направо си чупи ръката. Мале, не точно, обаче много гадно падна. А той се опитва да ходи по това, но като гледам ще се удари точно в топчатата. А, не. Удари си крака. Бате, вземи и ще кажа толкова си прост, защо по-добре не го силиш до край? Идиоти. Това не беше смешно. Значи тия, които тормозят животни, нали, домашните си любимци, те, които тормозят домашните си любимци, са големи идиоти. Играят се с животни. Това е тъпо да се подиграш. Животното се стресира, някой това не го разбира, де. Това беше по-отвратително, отколкото да си щупите просто. В смисъл не точно, но почти колкото. Защото като паднете може да си разбиете направо главата. Да се опитам, не знам какво точно. Това беше бая. Добре, човече, защо правите тия простоти? Толкова ли сте тъпи американци? Мисъл, не точно, нали, че сте тъпи, но го правите тъпотия. Вие не разбирате какво. А тази ще се пребие се. Бати 300 килограма. Да, бати, защо по-време следваш да се нависиш над клона? Бях сцепени кашките. Хора, дебил да гледате. Такива дебил. Това беше. Не беше нещо. А това беше отвратително. Това не беше смешно, просто се представях, че не беше. Пак, какво стана? Някакво животно падна. Не видях точно. Добре хора, това е за втори епизод, как да го кажа по-точно, не епизод, защото не правя поредица на тези клипове, които гледам в момента. Дай да го кажем втори епизод за трайното Ouch Challenge. Ако искате, ако ви е харесало видеото, го лекнете. Да, вече си знаете. И може да гласувате, в коментарите ми да пишете кое видео, нали, вие сте гледали и пишете в коментарите кое видео искате да гледам. Гласувайте по-точно, пишете в коментарите и за сега чао от мене, до другия път.